и питейни заведения. Обичам да гледа криминални кино, за да стане неща за наркотици, за грабеж, за полицейски кино. Такива кино аз гледам. Слона, мой приятел, нещо всъщност, дето слушам говорите, той всъщност хубав филм, много хубав филм. Там Слона, мой приятел, дето как удар го с пистолето, как върви, гребна чанта там. Хубаво кино. Анджелина Джоли всъщност хубаво филм, да, хубаво, много филмове. Аз преценявам, че това е нещо криминален, като криминален Анджелина Джоли. Правя филмите като приказка. Докато за Джани киното е свят, в който добрите винаги побеждават, за 15-годишния Ахмед седмото изкуство е реалност, в която мъжете с големи тупаници раздават лично правосъдие на улицата. Да, обичам с Майк Тайсон фацките и хубаво играе. Вай отидих си, гледахме на него и хубаво играе нещо, прилича на нас, хубави неща права, и драсти на нас права. Какво да казвам? Какви филми гледаш? Джеки Джан, Франк, Брус Ли. Първата прожекция в новия киносалон е насрочена за утре. И никой вече не е изненадан от факта, че това е премиерата в Столипиново на нашумелия турски филм «Музиката на Истанбул».